Робот за миене на прозорци. Интелигентният помощник, който чисти вместо вас. При почистване на външни прозорци имайте предвид, че при лек вятър струята може леко да се разпръсне. Затова е добре да нанесете малко препарат и върху долното колело за по-добър резултат. Роботът може да се управлява както с дистанционно, така и чрез приложение на телефона. Удобно, модерно и лесно. Подходящ е за прозорци, витрини, огледала и други гладки повърхности, като почиства до 6 метра височина и 5 метра дължина. А ако ви е страх от височини, няма нужда да се навеждате. Просто го поставете отвътре, а роботът ще почисти външната страна напълно безопасно. В комплекта ще откриете дистанционно управление, адаптер с удължителен кабел, 14 микрофибърни кърпи, препарат, резервна дюза, обезопасително въже и опътване на български.